Здравейте, здравейте, здравейте! Въпреки присъщия ни оптимизъм, събитията от последната седмица показват, че войната в Украина, която де-факто е война в Европа, непрекъснато ескалира. Но последствията от тази война обхващат цял свят. Особено като имаме предвид икономическата война и въвеждането на значителни санкции срещу Русия. Тези санкции и несигурността в пазарните отношения, предизвикани от войната, доведаха до сериозни сътресения на така наречената пазарна икономика, която е основа за капиталистическата система. Ние няма да се опитваме да правим някакви обобщени анализи за световната икономика, а ще се опитаме да се съсредоточим върху ефекта на тези сътресения в родната ни българска икономика. Основата на всяка икономика са енергийните източници, необходими както за всяко производство, така и за нормалния живот, към който доскоро бяхме свикнали. Естествено, основен енергиен източник е какво? Електричеството, което спокойно можем да добавим към двата основни елемента, необходими за нашия живот – въздуха и водата. Относно производството на електрическа енергия, нашата страна е в завидна ситуация в сравнение с почти всички европейски страни. Ние произвеждаме напълно независимо от всякакви външни доставчици повече електроенергия, отколкото е необходима за страната ни, като излишъка е около 1/3 от произведената енергия. Не само това, а общата себестойност на произведеното от нас електричество е много по-ниска, отколкото в Европа. Ядреното гориво, необходимо за АЕЦ Козлодуй, е осигурено за 2 години напред. Цената на въглищата, необходими за топлоцентралите ни, не се променя, а самите те се извличат от наши си находища. Водата за водните централи за сега е в напълно достатъчни количества, а заплатите на работниците в енергийната сфера реално не са променяни. За разлика от повечето европейски страни, ние почти не произвеждаме електроенергия от газово гориво, от газови турбини. Всичко това ни дава огромно предимство и възможност по най-добър начин да решим проблемите с високите цени на тока, които разтърсиха цялата европейска икономика. Нека първо разгледаме ситуацията с осигуряването на ток за битовите потребители, които по щастливо стечение на обстоятелствата са все още на регулиран пазар. За тези цени все още е в сила мораториум, но той ще отпадне в края на март. Но за сега няма никакви причини цените да не останат същите и след отпадането на мораториума. Това се потвърждава и от вице-премьера и финансов министър Асен Василев. Чуйте го. Виждате, че цените на електроенергията са същите за бита, каквито са били на 1 юли миналата година. Чухте новия регулатор, КЕВР, който каза, че това, което стария регулатор е казал, че трябва да се вдигне с 10% в януари и не знам колко проценти нататък, всъщност не подлежи, не отговаря на реалната действителност и цените поне до юли ще останат такива, каквито са. Същото потвърди и енергийния министър Александър Николов. Не очакваме да се променят. Няма причина. България разполага към момента с достатъчно ресурси за производство на собствена електроенергия на достатъчно конкурентна цена, така че битовия сегмент, мисля, че в текущия си състав Комисията за енергийно и водно регулиране работи в доста детали за това да бъдат удържани разходите на битовите потребители. Съответно, това е една от причината и инфлацията да е на по-ниско ниво, отколкото на други места. Естествено е да чуем и позицията на новия председател на Комисията по енергийно и водно регулиране Станислав Тодоров. За това какъв ще бъде механизма за запазването на тези цени? Основният двигател на искането за повишаване на цените бяха тъй наречени технологични разходи на енергоразпределителните дружества. Това е разхода, който се налага да се направи, да се пренесе електроенергията от АЕЦ Козлодуй до София и до вашия дом. Транспорта на електроенергията. И тъй като тези разходи до края на месец март са компенсирани почти изцяло от програмите на правителството. Този дефицит, който почна да се натрупва от месец октомври до сега, е покрит и нямаме такъв натиск върху цените.
За бита нещата са ясни, но проблем са цените на електроенергията за небитовите потребители, които се определят от цените в Европейския съюз, на пазара там. За тези цени правителството предприе мерки за компенсация, които за сега намаляват удара върху бизнеса и през седмицата се взе решение тези компенсации да продължат и през месец април, но тези компенсации са много тромави и поради резките промени на цените на електроенергията на европейския пазар не дават достатъчна предвидимост на разходите за електрическа енергия на бизнеса. И правителството търси по-рационални решения за тези цени. А това изисква промяна на правилата на вътрешния ни пазар за електрическа енергия. Решението според управляващите е въвеждането на този пазар на дългосрочни договори за закупуване на електричество. Това поясни финансовия министър. До кога ще продължи подкрепата за бизнеса за цените на тока? Докато бизнеса няма възможност да излезе на пазар и да си купи 12-18 месечни договори, дългосрочни на нормални цени, което очакваме да се случи през месец април. За подобни дългосрочни договори говори и шефа на КЕВР, Комисията за енергийно и водно регулиране. Това, което липса на българския пазар, са дългосрочни продукти, които са за 6 месеца, за една година, 2 години напред. Тези продукти съществуват на почти всяка европейска борса на електроенергия. И когато ги въведем, така че да няма риск пазарните участници, да ги използват като един инструмент да си осигурят производството или консумацията на електроенергия за дълъг период, мисля, че цената в България ще бъде потисната. И господин Тодоров дава и конкретен пример. Примерно, АЕЦ Козлодуй в момента търгува цялата си електроенергия на пазар ден напред. АЕЦ Козлодуй е централа, която работи по тъй наречения базов товар. Те не могат да променят количеството електроенергия, което произвеждат. Те имат 2 по 1000 мегавата блока, които работят на тази мощност през целия ден. Те имат абсолютна сигурност за това какво ще е производството им за следващите 12 месеца. Знаят много добре каква е цената, която трябва да поискат, за да генерират печалба и да си плащат разходите. И няма никаква причина защо те не предлагат тази електроенергия за една година напред на пазар. Понеже трябва да спазваме и правилата в Европейския съюз, за целта трябва да има съгласувателна процедура с Брюксел. По принцип трябва да има съгласувателни процедури с Брюксел, но ако видите последната комуникация от Брюксел е точно в тази посока. Разрешава се на страните да предприемат мерки, които ще повишат сигурността в системата и в електроснабдяването и които да защитат уязвимите групи, както домашните потребители, но също така и малките предприятия, които нямат капацитета да активно да търгуват и да сключват договори за електроенергия на борса. Според нас всички тези мерки за компенсация първо не дават сигурност на бизнеса и освен това представляват малко преливане от пусто в празно, понеже самата система да прибереш едни пари от тези, които са натрупали огромните печалби в производителите на електрическа енергия и след това по някаква формула да ги връщаш обратно на бизнеса, то затруднява цялата система и води до значителни административни разходи. Всъщност най-доброто решение е въвеждане на временен регулиран пазар за електроенергия и за небитовите потребители. Това би означавало Националната електрическа компания да изкупува цялото количество електроенергия, произведено в България, на цени, които се изчисляват за всеки отделен производител, като се има предвид неговите производствени разходи, които са постоянни и върху тях се начислява определен процент печалба. След това НЕК определя една усреднена цена, на която да продава електрическата енергия на бизнеса на постоянна дългосрочна цена. Това е доста лесно осъществимо, а цената, която ще се постигне, ще бъде напълно приемлива за всички. А излишъка от електроенергия, НЕК
да си изнася в Европа на пазарни цени. Естествено, това означава разпадане на вътрешните ни борси за електроенергия и за подобно решение трябва да уведомим и убедим и Европейската комисия, че е необходимо за стабилизиране на енергийния пазар у нас. Това, разбира се, изисква смелост от управляващите в защита на националните ни интереси. Но пък обяснението пред Европа е много просто, понеже реално в Европа имаме война. А това представляват военновременни решения. Важен елемент за енергийната сигурност на страната са доставките на природен газ и петролни горива в страната. Тези цени, както и цената на електричеството, са и едни от основните фактори за увеличаването на инфлацията на българския пазар. Понеже за сега вносът на руски петрол не е ограничен, а на нашия пазар имаме основно един единствен производител на горива, и това е рафинерията в Бургас, според финансовия министър Асен Василев, няма никакви причини тези горива да растат неконтролируемо на пазара. Ако погледнем пазара на горива, още преди да стане манипулацията с цените, за първи път на пазара се появява изключително голям марш между петрола, който е руския, сорт Урал, и Брент, който е петрола, който е неруския. Говорим, нормално ако са 2, 3 до 5 долара, в момента говорим за 30 долара разлика на барел. Ние проведохме разговори с Лукойл, който знаете е доминантния производител на българския пазар. Тази разлика да бъде отразена в цените на едро. Тоест, ние да не сме директно вързани към борсата, да сме вързани към борсата, отчитайки разликата в себестойността на суровината. Имаме доминантен производител. Този доминантен производител трябва да бъде регулиран така, че да не може да използва доминантната позиция, която има на пазара. И когато, примерно, в суровините, които този производител ползва, се появяват такива разлики, те трябва да бъдат отразени и в цената, на която този производител продава към бензиностанциите. Но разбира се, цената на горивата зависи от цената на петрола на международния пазар и от това дали ще имаме възможност да внасяме петрол от Русия. Вероятно, цената на бензина и дизела ще върви нагоре, но темповете на растеж едва ли ще бъдат много значителни. Основният проблем е цената на природния газ, която изцяло зависи от пазарите в Европа и от цената на руската газ, която за сега покрива почти 90% от нашите нужди. За съжаление, цената на газа расте главоломно и Булгаргаз поиска увеличение на цената за България с почти 60%. За радост, след това искане, което се основаваше на цените за първите 10 дни на март, пазара в Европа започна да се успокоява, а цените да падат. Но е почти сигурно, че за април цената, която ще бъде одобрена от КЕВР, от Комисията за водно и енергийно регулиране, ще е с около 40% по-висока. Все пак, хубавото е, че у нас, за разлика от Европа, цената на газа е регулирана. Първо, при нас цената е регулирана от регулатор. Това не е изцяло свободен пазар, както в повечето европейски държави. В този смисъл КЕВР проверява всеки месец основанията, на които Булгаргаз иска да промени цената. Другото нещо, което е важно, е, че ние имаме два различни източника на газ. Единият от Азербайджан, другият от Газпром от Русия. И по структурата на договорите имаме дългосрочни договори, при които цената е фиксирана и се влияе само от дългосрочната промяна на индексите в тези договори. С други думи, дългосрочните ни договори позволяват да получаваме на сравнително по-евтина цена в сравнение с борсите в Европа. Добрата новина е, че Булгартрансгаз предприема мерки за осигуряване на резерви, с които да успеем да компенсираме и балансираме високите пазарни цени, и това е хранилището в Чирен. Нека чуем Владимир Малинов, изпълнителен директор на Булгартрансгаз, по този въпрос. Това, което ние стартирахме, съответните обществени поръчки в
тази седмица, това е новина от петък, са обявени обществените поръчки, а именно за разширение на капацитета на хранилището ни в Чирен. Започвате да разширявате Чирен. Да, да удвоим. Какви срокове? Искаме да удвоим, и това е доказано от няколко вида изследвания, да удвоим обема на газ, който може да съхраняваме, и също така да удвоим и количествата на дневна база, които биха могли да бъдат изтеглени и съответно нагнетени. Друга мярка е закъснялата с години диверсификация на източниците за доставка на газ. И по-точно прочутата газова връзка с Гърция. Съжаление, това е единственият проект, газов проект, който се развива на територията на България, който не се развива от Булгартрансгаз. Но ние нееднократно сме декларирали, включително и в момента оказваме помощ на колегите с цел проекта да бъде реализиран възможно най-бързо. Аз се надявам наистина, че от началото на газовата година, най-късно до 1 октомври, тази календарна година проекта ще бъде въведен в експлоатация. Но каквато и диверсификация да правим, очевидно за сега зависим изцяло от доставките на руски газ, които за радост се изпълняват за сега в пълния им обем. Нека чуем енергийния ни министър Александър Николов. Консумацията в България на природен газ, това е добрата новина, е, че не е толкова висока и всъщност производството на електроенергия не е пряко зависимо в голям мащаб от природен газ. Съответно, при добро управление на риска и количествата, това може да се случи и без Газпром експорт. Естествено, че ще отнеме време, естествено, че би довело до определени ценови шокове, но това е възможно. Управляващите няма как да контролират цената на природния газ, но наличния до края на годината договор с Газпром за сега ни осигурява по-ниски цени на синьото гориво, отколкото в Европа. Говорим за природен газ? Да. Не, тъй като има нещо много просто. Цената за индустриалния сектор в България на природен газ е по-ниска от всеки един друг пазар в Европа. Съответно, с тази цена бизнесът е по-конкурентоспособен от който и да е друг бизнес в Европа. Тоест, оперативният разход за това да се създава добавена стойност, каквато и да е стока и услуга, е по-нисък. Съответно, те може да реализират продукцията си доста по-лесно. Проблемът е, че договорът с Газпром изтича в края на годината, а преговорите за нов договор ще са изключително трудни, ако изобщо бъдат възможни. Преговори, ако има такива, ще започнат в началото на втората половина на текущата година. И те биха започнали единствено и само ако няма война. И ако не се води военен конфликт в Украйна. Няма как и няма никаква нито политическа, нито пазарна логика в подобна ситуация да се водят търговски преговори. Първо, защото ако се водят по това време, съответно цената би имала компонент, който е тотално извън пазарен. Преговори за цена и количества се водят в спокоен пазар и с дългосрочна визия и с предвидим партньор. Според енергийния министър, правителството разглежда и алтернативи за доставки на газ. Изследваме всички възможности с другите ни партньори по дългосрочните договори, първо. Второ, изследваме алтернативни трасета за доставка на природен газ. И трето, говорим с всички възможни партньори от всички дестинации, които могат да ни доставят втечнен газ. И последно се прави това, което е необходимо за повишаване на енергийната ефективност. Плюс се изследват възможностите на всички топлофикационни дружества за алтернативни горива. Ясно е, че ако доставките на газ от Русия спрат, въпреки оптимизма на господин Николов, ще имаме сериозни проблеми. Но според финансовия министър Василев, първо, доставките на газ от Русия няма да спрат, и второ, правителството имало план в този случай. За България конкретно не. Ако спрат доставките, те ще спрат едновременно за България, Сърбия и Унгария по чисто логистични причини. Газа за Сърбия и Унгария минава през България. И със сигурност ще спрат и по Северен поток за Германия. Така че, ако спрат доставките за Европа, ще спрат и за България. Като това, само да кажа, е вариант, който ние разглеждаме две седмици преди да започването на военните действия. Имаме план за действие, има начин да доставим газ в страната, който не е от Газпром, и който гарантира 100% обезпечаване на потреблението на газ и за бита, и за индустрията.
Да, този газ най-вероятно ще дойде на по-високи цени. Дълбоко се съмняваме в възможностите за осигуряване на необходимите количества газ за страната ни, ако спре вносът на руски газ. Както у нас, така и в Европа. Понеже в подобен случай ще се конкурираме с всички европейски страни за доста ограничените за сега други източници на синьо гориво. А цените на тази суровина ще полети в небесата. Все пак се надяваме, че наистина имаме план за доставки поне за топлофикационните дружества и българската индустрия, която ползва газа като основна суровина. Топлофикациите трудно ще преминат на работа с мазута в някой случай, като например топлофикация София. Това е невъзможно. Да не говорим и за проблемите с осигуряване на необходимите количества мазут. Едно е ясно. Правителството трябва да осигури необходимите компенсации за топлофикациите и най-вече за топлофикация София. Защото при растящи цени на газа и това може да доведе до спирането на Софийското парно или невъзможност на софиянци да си плащат отоплението. А до това ще доведе до пълен срив на столичната енергийна система. Важна тема през седмицата бе проблема с осигуряването на зърнени култури за страната ни под общия наслов «Осигуряване на хляба на народа». И в съответствие с тази гръмска фраза, нека първо чуем какви са предвижданията за цената на хляба от Мариана Кокушева, шеф на Асоциацията на производителите на хляб и сладкарски изделия. Нека чуем причините за покачване на цената на хляба и на баницата за по-придърчивите. Е това, че не знаем точно колко ще ни струват енергийните разходи, е една сериозна причина да са силно притеснени моите колеги. Освен това, колегата сподели, че цената на брашното за баници вече е 1550 лева. Такава цена на брашно не сме имали в последните 10 години. Веднага се появиха и предложения да се постави таван на цената на хляба. Таван на цената на хляба възможен ли? Не е възможен таван и каквато и да е регулация от страна на държавата, защото нашето производство не е субсидирано по никакъв начин от държавния или европейския бюджет. И госпожа Кокушева представя една апокалиптична картина, в която хлебопроизводителите не само не печелят нищо, ами и взимат кредити, зато произвеждат на същния ни хляб. Моите колеги в последните 4-5 месеца работят с норма на печалба около нулата, съобразявайки се с възможностите на пазара. Оцеляват единствено и само, защото ползват кредити, за да закърпят положението. Освен покачване на цената на брашното, на олиото, на сиренето, на маслото, на енергията, на транспорта. Да не забравяме, че в момента сме в пик по отношение на цена на дизела. В България хляба е една от най-транспортираните храни, т.е. най-тежка логистика. И въпреки това да не забравяме, че и цената на маята, и цената на солта, и на всички останали материали, които влагаме, както цена на опаковките, продължава да се покачва и то с проценти 200-300. И ако това ви се стори драматично, всъщност според госпожа Кокушева ни очаква всемирна драма. Това, което се случва в момента на пазара, важно е да подчертаем днес, че се случва в целия свят, не просто в Европейския съюз, не просто в Канада, Америка, Китай, а навсякъде. Войната всъщност предизвиква високи темпове на инфлация. Или стагфлацията, за която говорим от 2 години, вече е абсолютен факт. Това значи нарастващи цени, висока безработица и ниско потребление. След всичко това, следващото изказване звучи почти оптимистично.
Няма как да твърдим, че цената на хляба ще бъде запазена такава, каквато е в момента. Но категорично трябва да кажа, че за едно 4-членно семейство не се очаква бюджета за хляба да порасне с повече от 10 лева на месец. Голямото ни предимство е, че България произвежда най-малко два пъти повече зърнени култури, отколкото са необходими за страната ни. И въпреки това, правителството предприе мерки да забави износа на зърно и реши да осигури изкупуването и складирането на зърно, което да ни е достатъчно до реколта 2023 година. Финансовия министър Асен Василев даде обяснение за това правителствено решение. Представете си ситуация, в която ние сега имаме два пъти повече зърно, отколкото ни трябва. И правителството позволи това зърно да бъде изнесено. Тоест, вие сте забранили да бъде изнесено? Не сме забранили. Ами? Карали сме проверки на максималния срок на тези проверки. В същото време изкупуваме. Така че да имаме достатъчно зърно до реколта 23-та. Но представете се, че това зърно е изнесено. И се провали реколта 22-та. По една или друга причина. Примерно, както 86-та година избухне Чернобил. Реколта няма. Заразено зърно на българския народ ние няма да дадем. Нито на животните, нито на хората. И ние сме позволили зърното на страната да бъде изнесено. Какво мислите, че би била най-нормалната реакция на всички хора в страната? Освен да изкупува зърно, правителството е готово и на забрана за износ при определени обстоятелства. Дали ще забраним износа? Ми да. Ако не успеем да подсигурим зърно до реколта 23-та, си има предвидени по договора за Европейския съюз член 15, член 36, който ни позволява както Сърбия забрани износа, както Унгария забрани износа, да забраним износа. В момента има повече зърно, отколкото ни трябва. Затова износа не е забранен. Ако стигнем до ситуация, в която няма достатъчно зърно в страната, или сме близо до тази ситуация, ние го наблюдаваме ежечасно това, можете да бъдете сигурни, че държавата ще забрани износа на зърно точно в този момент. Проблемът е, че ние имаме отлично производство на зърнени култури благодарение на добре работещия пазар в България. Нека чуем Илия Проданов, председател на Асоциацията на зърнопроизводителите. Значи, в момента в България действа една прекрасна пазарна икономика. И ако държавата иска да се намеси, тя трябва да се намеси на пазарен принцип. Няма как да разрушим целият този принцип на работа на бизнеса. Пазара в България, мога да кажа, че работи в перфектен вариант в момент, до момента, в който държавата не направи тази намеса. Значи, ние от много години работим на международните борси, произвеждаме достатъчно количество да задоволим местния пазар и да има за износ, като местния пазар обикновено се запасява по време на жътва или малко след това, когато цените са по-ниски, когато имаме наистина голямо количество зърно. Не мисля, че има някакви проблеми в пазара на зърно. Според господин Проданов няма никаква опасност при свободен износ на зърно да стигнем до недостиг в страната. В момента в страната има 3 милиона тона пшеница. До реколта 2022, която е след около, може би, 3 месеца, са ни нужни 400-500 хиляди тона. За износа, това, което България може да изнася на месец, максимум в най-добрите летни месеци, е около 650-700 хиляди тона, които в момента са недостижими като количество. Тоест, дори износа да върви в най-добрия ритъм до жътва, максимума, който ние ще изнесем, е около 2 милиона тона. Така или иначе, 1 милион тона зърно в България ще остане. И поради тази причина, според търговците и зърнопроизводителите, не е необходимо да се затруднява износа на зърно по предварително сключени договори. С днешна дата износа не е забранен, но е затруднен. Как? Ами с едни завишени проверки на камиони, на кораби, бавене на митнически документи, общо взето всички възможни държавни инструменти за това. Според министър Василев, мерките на правителството са за осигуряване на продоволствената сигурност на страната. Имаме достатъчно слънчоглед за 4 години в страната. Само да ви кажа, това не е на хартия.
преди около 2 седмици и половина пуснахме комбинирани проверки от ДАНС, НАП и Митници физически да проверят. Не само държавния резерв, а всички складове. Така знаем точно колко гориво имаме, точно колко зърно имаме, точно колко торове имаме, точно колко слънчоглед имаме. Абсолютно всички критични стоки, които под една или друга, как да кажа, форма биха повлияли върху продоволствието и енергийната сигурност. Само че закупуването на тези огромни количества зърно от страна на държавата поставя сериозен въпрос. Къде ще го съхранява държавата, понеже това е скъп и сложен процес? Много е важно това зърно, преди да влезе в тези складове, да му се провери важността, да се види качеството на зърното. Естествено, ако се налага фумигиране, вкарване на кислород в него, това са неща, които някой трябва да ги гледа. Някой трябва да ги върши съхранението за година и повече напред, и то за реколта, която вече е съхранявана на една година, изобщо не е лесна работа. Освен това, подобно запълване на складове ще затрудни прибирането на новата реколта, която е само след 3 месеца. Очаква се реколта около 7 милиона тона или не по-малко от 6 милиона тона. Тази пшеница, това злато на зърнената култура трябва да се прибере. Всичко това ни кара да имаме едно подозрение, което за сега не бе представено от никой от специалистите, изявили се в нашите медии. И желанието на правителството да изкупи зърно до реколта 2023 година. Ами, това изглежда малко необяснимо, при положение, че ни очаква наистина добра реколта тази година. А пък вероятността от нов Чернобил е все пак доста малка. Според нас, финансовия министър Асен Василев, който е бил и предприемач, предприема всички тези мерки с една доста по-проста цел. И това е държавата да изкупи зърно, за което няма достатъчно условия да се съхранява дълго време и още по-малко до 2023 година, и държавата да се възползва от цените на зърното на световния пазар, които очевидно ще растат, и да го продаде още това лято с доста добра печалба. Човека все пак е финансов министър. А че цените ще растат е очевидно, като имаме предвид, че сме в ситуация на война. А Украина е една от най-големите страни износителки на зърно. Тази година тя едва ли ще произведе и изнесе необходимите количества. А санкциите срещу Русия ще затруднят износа на зърно оттам. Като имаме предвид, че Русия е най-големия производител на зърно в света, за момента поне. За десерт ще ви представим и коментара на любимия партиен и бивш държавен ръководител Бойко Борисов по въпроса. Най-големия спец в далаверата с зърно е Спецов. Най-близкият съратник на Асен Василев. Износа върви. Само на кой? На определени фирми. На определените фирми. Кражбата е огромна. Естествено е за кражбата да се изкаже най-големия кражбар у нас. Но се учудваме, че в неговия коментар не бяха замесени и другите му двама основни врагове. Бойко Рашков и Румен Радев. Толкова за хляба. И естествено, ако говорим за хляба, е време за рекламите по телевизия Евроком. Живота у нас, въпреки войната, все пак продължава и е добре да разгледаме и някои теми от седмицата, които са свързани с нормалното функциониране на държавата ни и предоставянето на услуги, които да облегчат до някъде живота ни в тази тежка международна ситуация. Подобна услуга е така нареченото електронно правителство, за което през последните 15-ти години изхарчихме огромни средства, а резултат почти нямаше. Така че са похвални усилията на министъра на електронното управление Божидар Божанов, който съобщи похвални новини, ако разбира се, те са верни. Според министъра има изгледи много скоро да можем наистина да се контактуваме с администрацията онлайн, без необходимост да обикаляме разни гишета и да зависим в някой случай от бездушни чиновници.
електронното управление в принцип е безкрайен процес. В Естония дори не можем да кажем, че то е завършило. Те непрекъснато добавят нови регистри, нови системи и така нататък. Но това да можем да си свършим най-често използваните услуги, да не ни разкарват за най-често изискваните удостоверения, смятаме, че е реалистично в до година по някое време да бъде на лице. Подобни обещания получавахме и в миналото. Но тогава конкретни срокове нямаше. А господин Божанов, който все пак е специалист в тази област, дава и конкретика за това какво прави неговото министерство. А първото и най-важно условие за ползване на електронни услуги е възможността да се идентифицираме от нашия лаптоп или телефон без този труден и сложен метод на електронния подпис. Това, с което започнахме, е да публикуваме на обществено обсъждане техническата спецификация на мобилната електронна идентификация. Средството, с което ще можем да ползваме всички и съществуващи и бъдещи електронни услуги, от идентифицирайки се през телефона си, а не с квалифициран електронен подпис, пик на едното, пик на другото и всякакви други комбинации и вариации. Идеята е да бъде лесно и удобно, а не сложно и изпълнено с понякога бъгове и затруднения. Според господин Божанов, много скоро няма да има нужда да ходим в различни институции, за да получаваме необходимите документи и информация. Няма да трябва физически да ходим никъде. На база на няколко различни метода, ако вече имаме квалифициран електронен подпис, разбира се, ще можем с него. Ако имаме международен паспорт, ще можем да го сканираме дори с сканиране на лична карта и снимане на лицето, не точно селфи, но близко до това, ще можем да получаваме достъп до почти всички услуги. Ако искаме да достъпим, например, здравното си досие, което е чувствителна информация, ще трябва веднъж да отидем до някое близко до нас гише, дали ще е пощенска станция, община, РПУ, където да потвърдят, че това наистина сме ние, за да получим достъп до най-чувствителната информация, здравната. Похвално е, че доколкото разбираме, електронното ни здравно досие е вече факт. Нещо, което се обещаваше също 10 години. Радостното е, че според министъра доста работа е вече свършена и въпросното приложение за ползване на електронни услуги може би ще е готово всъщност до края на тази година. Самото приложение дори ще е готово по-рано. Решението на Министерски съвет казва до края на годината. Технически може да е готово и до края на лятото. Интеграцията с системите, които в момента съществуват, ще върви паралелно, така че дори и преди до година по това време ще можем тези неща да ги правим. Според господин Божанов, неговото министерство обръща и особено внимание на сигурността на различните държавни сайтове и електронни информационни масиви. Естествено, и тук войната има своя ефект и нашите IT-специалисти се опитват да неутрализират така наречените руски фабрики за тролове. А какво представляват те, нека чуем от господин Божанов. В Русия има цели трол фабрики, където хора са си на място, физически. Физически, нещо като трол фабрики. Да, дори интересно, че една от известните такива фабрики, свързана с готвача на Путин, е на място, където е радиопарка, от което е заглушавана Свободна Европа преди 89-та година. Т.е. чисто физически е локализирана на място с опит в дезинформацията. Иначе, така наречените работа от вкъщи, изкарайте лесни пари и така нататък, са методи за набиране на такива хора, които просто им дават вариация на едно съдържание и те го публикуват. Част от това нещо може да бъде и автоматизирано. Социалните мрежи опитват да блокират автоматизирани опити за разпространение на това съдържание, но един човек може да оперира 5, 6, 10, 15 такива профила, които да изглеждат различни, но всъщност да споделят едно и също или много сходно съдържание в една или друга посока. Ей, надяваме се министерството на господин Божанов да се справи с троловете на готвача на Путин. Но по-важното е наистина приложенията, които обещава министъра да заработят и да можем да си контактуваме с администрацията от нашия лаптоп или телефон. Въпреки войната, лятото изглежда, че ще дойде. Поставя се въпроса какво ще се случи с доста важната сфера на икономиката за нашата страна – туризма. Според най-изтъкнатия ни специалист в тази сфера, доцент Румен Драганов, сезон
все пак ще имаме. Но той ще има друга структура, на която всъщност бяхме свидетели през вече последните две години. Какво показа 2020 и 2021 година? Че ние сме създали устойчив туристически продукт. Къде? В частните квартири имаме къщи за гости, малки семейни хотели, малки корпоративни хотели, бално спа и уелнес. Очевидно в индустриалните ни курорти, какъвто е Слънчев бряг, тишината, за която се бореше нашия позабравен политик Валери Симеонов, ще настъпи, ама поради простата липса на каквито и да е туристи. Голяма част от туристите, които ще дойдат, са тези, които просто са си свикнали да летуват на нашето Черноморие. Оказва се, че тази 38% повторяемост, която ние наблюдахме 15-та, 16-та, 17-та, 18-та година, видяхме, че имаме една висока повторяемост на някой, а в някои случаи, специално Полша, Словакия, ние имаме до 70% стигаме повторяемост, т.е. хора, които идват на едно и също място. И точно тези туристи, независимо, че нямаше никакви чартери миналата година, те бяха сверени до минимум, ми те дойдоха в България. Това удвояване от кого дойде? Как дойдоха тези англичани или германци, които се чувстват тук като дома си? Естествено, ще разчитаме най-вече на туристи от съседните ни страни, които поради войната ще избягват далечни туристически дестинации. Ще имаме доста интензивен сезон във върха на лятото. Значи това са юли-август. Ще бъде задръстени от български граждани, румънците, сърбите, македонците, турци и гърци. Те ще дойдат в обемите, в които идваха в предходната година. Но освен тези наши съседи, огромният финансов интерес на туристическите оператори ще ни осигури и туристи от останалата част на Европейския съюз и Великобритания. Така че това, което ще се случи в България, от съседните страни, самия български пазар, това, което казах, че устойчивост. И това, което е тези хотели, които работят с пазари Великобритания, Германия, Скандинавия, Чехия, Полша, Унгария, Словакия, те ще имат обемите горе-долу в параметрите, които са. Защото, вижте, всички полети са спрени до края на април. Лятото, ако внимателно слушахте какво казват от Фрапорт, не са отменени полетите. Имаме страхове, нали, но полетите не са отменени. И тук стои въпросът за огромен икономически и финансов интерес. Всички тези оптимистични прогнози на благия доцент ще са верни само ако войната в Украйна не ескалира, защото мира е основно условие за съществуването на туризма изобщо. Така че борбата за мир трябва да продължава, но дано тя не е толкова ужесточена, че да не остане камък върху камък след нея. За съжаление, войната накара нормалните инфлуенсъри, всичко лози гадатели и случайни коментатори да изчезнат от ефира на нашите телевизии. Така че ще завършим с бомбастични изказвания на наши видни политици, съмнителни бизнесмени и икономически коментатори през седмицата. Няма как да не започнем с шокиращото заключение на нашия любим партиен и държавен ръководител Бойко Борисов, че той е куче. Много искаха да ме сменят. Много им се щеше двора да остане без овчарско куче. Още имате нужда от мене. Много са подли, много са зли. Още сте, дето се вика, имате нужда от кучето. Сега задачата да поясни думите на баскервилското, извинете, банкенското куче се падна на елитното острие на ГЕРБ Даниел Митов. Тук вече той използва този образ. Очевидно е, че в сегашната ситуация, когато срещу партията се води война направо, когато наши членове и симпатизанти по време на предизборната кампания бяха принуждавани, бяха задържани в полицията, бяха принуждавани да подписват протоколи, че няма да участват в предизборната кампания, което е нарушение на всякакви, на конституцията, на законите, на правата им. Така че в подобна ситуация има нужда от лидерство, силно лидерство и обединение около генерала, така да се каже, около лидера. Така, с това витиевато обяснение Митов въвежда едно ново впечатляващо понятие – генерал-куче.
което напълно подхожда на въпросното лице, като също толкова добре му подхожда и прозвището Кучекасичка. Още по-любопитно е едно странно заключение на нашия главен прокурор за това дали прокуратурата си върши работата. От една страна, вие цитирате ДПС, което е недоволно по някаква причина от работа на прокуратурата по отношение на господин Прокопиев. От друга страна е господин Прокопиев и там присъдружни политически партии, които са недоволни от работа на прокуратурата по отношение на господин Пеевски. Това е категорично доказателство, че ние явно си вършим много добре работа, след като всички са недоволни. Признаваме определена доза гениалност по отношение на господин Гешев, понеже от неговите думи се разбира, че ако прокуратурата просто не прави нищо, ами тя ще се окаже, че си върши най-добре работата. А че прокуратурата бездейства по въпросите на корупцията и финансовите измами, се доказва и от думите на европейския главен прокурор Лаура Кьовеши, която съобщи, че България заема първото място в един, меко казано, съмнителен списък, като страната с най-много сигнали към Европейската прокуратура. I just want to congratulate the Bulgarian citizens. Искам да поздравя българските граждани, защото сме получили най-много сигнали и жалби именно от България. За злоупотреби с европейски пари в сферата на земеделието, инфраструктурни проекти, здравеопазването, най-различни сфери. Получили сме много жалби и за корупция, и за пране на пари. Всички тези престъпления, за които говори госпожа Кьовеши, са престъпления не само в рамките на Европейския съюз, а и в България. Но за да има сигнали към Европейската прокуратура, означава, че родната ни прокуратура не извършва никакви разследвания по тези случаи. Любопитен бе и коментара на друго острие на ГЕРБ Делян Добрев, който заедно с нашата колежка от BTV си разиграха в ефир сложни борсови операции. Чуйте ги! За 2 секунди практически ви питам, вие стоите посред нощ в 1-2 часа на компютъра. Аз съм човек много заинтересован да купя и дебне. И дебнете да направите дебне, да. Вие далаверата вместо някой друг, който е предварително. И печалбата да го наречем красиво. Който дебна. Е предварително, да, дебнете, концентрирани сте в екрана и не мигате, нали? Така. Сделката се сключва за 2 секунди. Така. Кой ще е по-бърз? Той, който знае и държи връзка, например, по телефона, натискам, натиска и ти, и так натискате едновременно, или вие дето седите и дебнете, и вие го виждате как минава за тия 2 секунди, ще мине сделката, ама само де сте си развалили съня. Ясно е, че нито Добрев, нито Цветан Каризова ще успеят да забогатеят, но поне бяхме свидетели на борсов трилър от американски тип. И като говорим за икономически анализ, нека чуем от финансиста Емил Хърсев, как да преборим евентуалните спекулативни увеличения на цените на нашия пазар? Има изместване, субституция на потреблението, смисъл минаваш в други разходни групи. Но и смисъл по-често вариш бобец. Да, например. Хей, гениално от страна на нашия икономист. Бобеца се оказа важна икономическа категория. А още по-силно ще потиснем цените, ако просто се ограничим само с консумацията на гола водица. Любопитен бе и коментара на наш леко съмнителен бизнесмен, който внася полуконтрабандно от размирните украински региони орехи. И човека пояснява как ще бъдат заобиколени санкциите срещу Русия. Чуйте Стефан Чолаков. Според мен ще, нали, търговията ще мине, тъй като вече има проблеми с разплащанията. Нали, Русия е изключена от SWIFT системата. Ще се мине на системата, по която се работеше 90-те години, на бартери. Нали, от Европа ще потекат стоките, които са нужни на Русия, а от Русия, съответно, тъй като няма да има разплащане, ще потекат суровини. Казваш ли, че богатите стоки ще станат по-богати? Това ли е, което казваш? Богатите ще станат още по-богати, точно така. И господин Чолаков пояснява и пътищата, по които ще се правят тези бартери. Ти вече се работи на тема прескачане на санкциите. Има държави, които обявиха неутралитет. Руските бизнесмени ще се свържат с Турция, с турски бизнесмени, с грузински, които са неутрални.
които не подкрепят санкциите. И нещата ще минават през тях просто. Да. Губещите са хората. Кои ще печелившите на финала? Най-богатите. Най-богатите. Те, които могат да си позволят да вложат милиони и стотици милиони, за да държат пазарите. Колкото и да е банално, човека е прав, че вследствие на войната ние с вас ще станем по-бедни, а богатите ще станат още по-богати. Факт, който е доказан и от историята на всички войни. Нека все пак завършим с единствената типична инфлуенсърка за тази крайна част от нашето предаване, която се изяви през миналата седмица. Някоя си Габриела Петрова, гордеща се с своите корекции. Аз харесвам корекциите и аз включително имам, защото вече сме 21 век, нали? Това е почти всяка втора. То даже ми е странно, като някой каже, аз нищо не съм си правила, нали? Седиш си с динозаврите. Ами всъщност, не знам, за мен женската красота е много важна, жената да е уверена, самоуверена. Нали, правена да я преценката, не да си мисли, че Шаран стол, но да е Шаран в стол. Малко да се пуша кутко. Добре. Нека първо отбележим, че Шаран Стоун не си е правила корекции. А доколко тези козметични корекции на госпожа Петрова са били успешни, сами може да прецените. Но ние сме убедени, че вие, нашите зрители, нямате нужда от никакви корекции. А природата си знае работата. И с тази много задълбочена мисъл ще ви оставим до следващата неделя, когато отново ще бъдем заедно в ефира на Евроком. А до тогава бъдете здрави!